Лукчето ни се сдържава на бавен огън, 3 средни глави за един страхотен славонски гуаш, разбира се, произхода от Унгария, нормално, чудо много вкус. След като лукчето е поеметнало, това малко нарязано чесънче, за една 2 минути разбъркваме да се пусне ароматите. И следващата стъпка, добавили сме месцето, охладен гуаш от свински бук и го запечатваме до златисто. Месото вече се е запечатвало. Добавяме славен пипер. Така. Добавяме лют пипер, червен, разбира се. Добавяме ригънче. Така, рима. И разбъркваме да си пуснат ароматите. Така, 3-4 минутки. Добавяме малко доматена паста. Така, 1-2 супови мънички, ама и малко повече, не е никакъв проблем. И отново разбъркваме. Вкусовете са се смесили идеално. Имаме тук телешки волен, долен. Така, това. Страхотно. Още малко водичка ще влеем. Доливаме водичката. Така. Слагаме 2 дафинови листа. Намаляме. На слаб огън оставяме час и половина до кукрене. Така. И след час и половина кукрене добавяме малко гъбки и малко моркови. Ето, вече сме готови. Ето. Хоп, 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 хоп. Страхотно.